тази вечер мой специален гост е фолк-звездата Андрея. Няма нужда да ви предупреждавам, че ще бъде много горещо. Просто гледайте. Добре дошла на Андрея. Много се радвам, че съвсем броени дни след такава голяма награда да прославиш така България и голямо признание за теб, в Германия ти получи награда за най-голяма звезда, нали така? Да, да, от България. Здравей, много ми е приятно да съм при тебе. Не сме се виждали от много време. Липсаха ми интервютата с теб, между другото. Сега ще се почувстваш точно като в интервютата ми. Щом си го пожела, добре дошла. Така че, как си с тази голяма награда? Ами, добре, се радвам се. За мен всяка награда е хубава. Радвам се, че имам възможност да пътувам, да се виждам с различни звезди, изпълнители от различни народи. Трета година подред ми връчат награда. Да. Тази церемония, да. Знаеш какво се говори, че Кобрат ти купува там наградите в Германия. Колко пъти тази година за тази награда? Ами, ако човек си купува награди, не мисля, че ще се чувства по същия начин, когато ги получава, защото да те напишат във вестника, че си взел някаква награда в твоята държава, може да радва други хора, но не и мен. И за мен е по-важно чувството, че хора по света ме познават и познават моята музика, защото в крайна сметка аз съм изпълнител, нали, не модел, а изпълнител. Искам хората да знаят моята музика, дори и без награди. За мен това е по-важно. Не е Кобрат купил наградата, да подчертаваме дебело, да стане ясно. Ние не сме такива хора, които да... Не знам, никога не сме мислили да подала начин или разсъждавали. Никога не сме съвсем различни виждания имаме за живота. А как е той? Той е добре, възстановява се, ходи на процедури. Съжаление, бавно се случва, ми се иска малко по-бързо, но важното нещата да се стабилизират с мускул и да се възстанови по най-добрия начин. И като негова вярна половинка, която го защитава 10 години, какво би казала сега за всички нападки, които той получи заради този отменен матч? Ами аз не мисля, че го защитавам. Нали? Той няма нужда някой да го защитава. Доста успешен в спорта и така нататък. Ами какво? Той е всичко друго, не е страхливец. Даже прекалено е смел. Аз винаги съм се карала с него за това нещо, защото се хвърля в битки, които аз лично не бих могла да го направя това, но той си е такъв и от една страна ме е страх, защото все пак съм жена, не съм в спорта, те имат съвсем различна психика, от друга страна съм горда, защото точно такъв мъж си представям да имам до себе си. Ти го имаш вече 10 години, макар и не на документи. А често пишат за тебе, че ти си вечната годеница, защото 10 години сте сгодени, а сватба няма. Как реагираш на това? Ами като гледам някои хора, които така се женат и после за 3 години се развеждат поради някакви неоправдани финанси или изневери, ми се струва, че в живота хората да се разбират помежду си е, значи много повече от един подпис. Разбира се, уважавам това. Моето семейство също са научили, че човек трябва да се ожени, но нека да дойде този момент, защото толкова сме средоточени двамата в кариерите си, както винаги съм го казвала, знам, че отговарям за 100 пъти на този въпрос по този начин, но просто така седат нещата. А когато каза, че някои хора се развежда след 3 години, кого конкретно имаше предвид? Никой, защото мисля, че ако трябва някой конкретно, то много, много примери имаме в България особено. Не харесвам тези неща. Искам, когато човек тръгне да го прави, да не го прави от корисници или да го направи, защото е щастлив и обича човека до себе си и го уважава и затова го прави. Но вие реално си се обичате, не така 10 години или вече чувствата понамаляха? След 10 години какво толкова? Ами, аз смятам, че сме щастливи заедно. Това е най-важното и естествено, че ще бъдеш щастлив човек, който обичаш. Кой е щастлив с някой, който не го обича? А какво правиш, когато го няма? Той по колко месеца в годината е в Германия? Ами той доста време го няма. Колко месеца? 5 месеца поне, сигурно е там. Половината година не е тук. Нали? И ти какво правиш половината година сама вкъщи? Да ти кажа, самотно е. Самотно е, защото това са години наред, но това е пътя, който съм избрал и човека до себе си. Естествено, че всяко нещо си има хубавата страна и лошата страна. Неговите състезания са нещо много голямо, което се случва в света като цяло, така че няма как. Всяко нещо има цена и не мисля, че е някаква тежка цена, която да не може да се приеме. Ти как я плащаш твоята цена, тази самота, как я заплащаш?
Ами аз съм работохолик, да ти кажа, и може би това ме спасява да не чувствам по някакъв начин някаква самота. По-скоро запълвам си времето с работа, занимавам се с музиката. Аз обичам това, което правя, и това ме спасява наистина не само в личен план, ами като цяло в живота, защото човек може много пъти да се опари от най-различни ситуации, но винаги трябва да открива нещото, което да го дига и да се чувства добре. А как се справяш с самотата? Сега, например, тая вечер, какво ще правиш, като се пребереш вкъщи? Към колко ще си легнеш? О, аз трудно заспивам. Трудно заспивам, много трудно. Към 2, 3, 4 може да се случи, много ми е трудно заспиването. С хапчета ли заспиваш? Ами не гледам, чета някой път книги, защото те така ме умарят. Сутрин ставам рано сама в 8, което е странно. А стреса как ти се отразява на теб, на здравето по-специално? Ами не мисля, че чак толкова ми се отразява зле. Имаш ли някакви сериозни заболявания? Не, нямам никакви сериозни заболявания. Защото знаеш, говори се и така има в публично пространство слух, че имаш проблеми, хормонални проблеми, не, и се лекуваш. Не, нямаме никакви проблеми, имаме... Единственото, което ми се иска повече да си почивам. Лично аз познавам Андрея от много години, но дори за мен беше голяма изненада да разбера за новата и философия на живот и екзистенциалната литература, която чете с интерес. Ето подробност. Какви книги чете, защото това ще е голяма сензация в Фолк-звездата, Андрея, чете книги, нали за вас се говори, че вие изобщо не четете? Най-различни книги чета. Какви? Напоследък съм запалена от... за... психологията на личността на един човек, Фройд, анализ на Фройд, примерно за интуицията, имам любима книга. Интуицията може всичко, мисля, че така се каже, не те излъжа в момента, така че тя да си знае книгите. Всеки път съм на различна вълна, затова някои път купувам книги, които искам да прочета примерно след 2 месеца, защото така съм се чувствала в този момент. Сега на нощното ти шкафче, каква е книгата? Емоционалната интелигентност. Чудесно е, чудесно е. И като я четеш, на колко години смяташ, че си в твоето емоционално развитие? Защото аз понякога се чувствам като на 3. Ами то не е до годините, по-скоро е до начина на разсъждение, как приемаш ситуациите в живота, които се сблъскваш. И като че ли жените сме по... Там ни е проблема с мъжете. Мъжете те са като че ли малко по-емоционално интелигентни. Един човек може да бъде много интелигентен, но да не си владее емоциите. Точно така. И за съжаление, повечето жени сме така. Аз за съжаление. Да. Добре, ама ти като я няма твоята половинка, с кой мъж да си владееш емоциите? 6 месеца го няма, ти можеш да си даваш воля на емоциите, да си крещиш вкъщи. Е, не, аз не креща. Ами не, аз се чувствам добре, не само те жени, които не специално имат нужда от някакъв мъж да им обръща внимание. Ема 6 месеца без секс, извинявай много, никакви книги не могат ти помогнат. Еми, ние пък се виждаме, ние сме не са те 6 месеца плътно да не се виждаме. Има го 1 месец и 1 месец го няма сега. И като го няма 1 месец, какво правиш? Ами, че така. Да, замества Андрея секса с книгите. Това да. Кой ти повярва? Не знам, аз не съм чак такава личност, която да не престана. Сексуална. Еми, може така да го кажеш. Защото съм... имаш много сексуален вид. Да, аз се чудо. Си се в мисля, че съм доста нали? Объркваща личност, да ти кажа. Така ли? Да, хората ме възприемат по един начин, но всъщност съм по-различен и оттам идва цялото разминаване. Да, защото си много сексапилна жена. Е, благодаря, и ти си много красива. Благодаря, но нямам по-сексапил сега. Ти така с тия устни, с хубави очи, с дълги руси коси, излъчваш наистина малко такъв тип, като Памела Андерсън. И ме объркваш в момента с това, което казваш, че четеш Фройд. Ами имам си мои си виждания за живота, ценности на система, която е изградена може би не само от мен, от моето семейство. И за мен е това, че човек изглежда сексапилно, не значи, че всеки трябва да се възползва от неговата сексуалност или сексапилност или неговата същност. Това са си моите теории, независимо дали чета книги или не. Те са ми били още преди изобщо да почна да чета малко по-задълбочено. Значи тук може да направим сега едно, за първи път едно такова разделение. Звездата Андрея и всъщност истинското момиче Теодора, има голяма разлика между вас двете. Публичният образ, тая сексуалност, тая слава, тоя блясък и всъщност Теодора, която седи вкъщи, чете Фройд. Ами да, аз мисля, че от тези две личности и през цялото време съм на една на крайност, на другата крайност. Някой път и аз самата объркана какво се случва, но съм щастлива. Важното е човек да е щастлив, да е щастлив това, което прави, това, което се занимава. В личен план имам човек до себе си, всички сме живи и здрави. Ма нямаш човек до себе си, половина година го няма. Повече отколкото някои имат постоянно, който е до тях. Така ли? Да. Така като че човека не е присъствие, човека е да е до тебе по такъв начин, че ти да се чувстваш щастлив, а не е просто да присъства някаква личност там и ти да си мислиш, че имаш човек до себе си, а всъщност си чисто сам.
Между другото съм виждала един друг твой любим автор, който е мой любим, Дипак Чопра. Чопра. Чех да си, че ще кажеш. За Бог, книгата на Чопра, чела ли си? За Бог? Да. Не, за Бог не. Какво е твоето така усещане? Има ли Бог? Вярваш ли? Аз съм си религиозна, ходя в църква, вярвам в Господ, но моята представа за Господ е по-скоро една висша сила, която смятам, че ни е създава точно както е всъщност той. Аз през това време мисля, че ние сме него, но в по-висше ниво и вярвам във всяко нещо, което е написано в Библията, в Корана, в юдизма. За мен е горе-долу. Ама чела ли си ги всичките? Чела съм малко и от Корана, и от Библията, и от юдизма. Интересно ми е било просто от научна гледна точка, защото си мисля, че те доста си приличат в основата. А ти трябва да зареш тази професия на фолк-звезда. Ти си вече готов психолог, тия книги, които четеш, ти се отдава на четенето, значи. Някои хора, когато минат етап от живота си, преживеят някакви неща или станат на по-различни години. Не, нещо да съм преживяла. Имало ли нещо, което е отключило? Общо говоря, общо. При тебе как е било? Остави го общо. Ами при мене със сигурност съм някакви преживяла неща, които може да са били за мен тежки, но не мисля, че по за всеки са били тежки. Да. Ами не, не искам да затормозявам зрителите. Защо? Да, според мен е една звезда, когато разкаже за проблем си, дава добър пример на зрителите и на феновете си. Аз никога не съм приемала, че нещо лошо ми се случило, по-скоро съм го приемала, че урок. И нещо, което ме е научило на нещо, което ме предстои и трябва да се сблъскам с него. И ако не преодолея това нещо, как ще се сблъскам с следващото, което ми предстои? Защото аз трябва да се развия като личност и да възприемам нещата, които ми се случват вече по друг ъгъл. Благодарение на проблемите ние ставаме и израстваме. Кой е последният проблем, с който трябваше да се справиш? Скоро не ми се случило да ти кажа чук на дърво. Беше ми и така наистина притеснено за това, което се случва около мача и за това, което стана с тази контузия. И така беше ми доста по... адреналина ми беше по-висок. През 2015 година Андрея напусна своите музикални продуценти и до днес не спира да се спекулира с тази тема. Ето нейната истина по въпроса. Наистина ли съжалява за това? Изпокарана ли е с бившите си колежки и има ли участие? По-трудно ли ти е като не си в голяма продуцентска компания? Не, напротив, даже ми е много по-лесно. Те почти 2 години щанта, чувствам се адски щастлива. Най-хубавото на това нещо е, че работя много по-малко като обороти, а печеля повече, ако трябва да говорим. Не обичам да говоря за пари, но ти ме питаш и мога да ти го кажа. Нека и повечето хора да имат представа колко всъщност е по-лесно. И най-вече това спокойствие, което изпитвам, е най-хубавото нещо. А преди от какво не ти е било спокойно във фирмата? Много са нещата. Не можех да се да... някой да ми определя въз основа на някакви критерии, които не са адекватни, какво да правя, как да го правя и прочее, защото когато човек инвестира от себе си и собствения си джоб, е много странно, когато някой ти казва какво да правиш. Нали, нелогично е някакси. И постоянното това нещо, то не беше абсолютно излишно, не беше логически бизнес план нормален, който за нормален човек да седи да работи на тази система. Никой нормален човек не би останало да седи да работи на тази система за мене, който иска да си изкарва нормално и честно парите като музикант, изпълнител, композитор, дори и шеф на заведение за мене. Това е някаква друга система, която не е. Може би България е окей, защото хората са свикнали да си робуват под някаква форма, ако така мога да го кажа, защото нали, не обичам да използвам тази дума, но хората са свикнали да им се налагат някакви правила да се съобразяват. Така ли си се чувствала като рубиня във фирмата? Не, чувствах се като човек, който му се налагат неща, които не са правилни и говорят надолу, не нагоре. Като развитие, като певец и изпълнител. Нали? Единствено се гледаше това. Така че много съм щастлива, че вече не съм там. А с другите колежки какви са отношенията ти? Защото ти казваш сега си свободна, пък те излезе, че те в момента не са свободни. Поставяш ги в такава ситуация, че ние нали си мислиме, че те не живеят по този начин добре. Всяка може да си каже как се чувства. С моето колежки съм в отлични отношения. Нямам... С всичките? Да. Нямаш конфликти? Да, абсолютно няма. За какво? Всеки си сам си избира по какъв начин иска да живее, да работи и с какво готов да се съобразява и с какво не е готов да се съобразява. Всеки си има глава на раменета. Аз никога не мога да упрекна някой за избора му. Защото всеки си носи последиците от своя избор. Добре, много ти благодаря за това интервю. Успех ти желая и още много международни награди. Благодаря много.